Здравейте! Здравейте и добро утро, прекрасни и слънчеви хора! Днес се включвам с една наистина изключителна новина. Знам за всички тези прекрасни хора, които я очакват за следващия семинар с мен, защото прекрасно си давам сметка колко са важни и полезни за много от вас тези семинари. И всъщност, когато погледнах кога е била последната ни среща, ами тя е била през април, доста време мина, така че знам, че някои от вас вече нямат търпение, непрекъснато питате кога ще бъде следващото събитие и ето, че дойде времето да обявя нашата следваща среща. Вчера имах едно интервю и един от въпросите, които ми зададоха, беше точно този. Защо обявявам само веднъж така своите събития и своите ретрити, семинари и всякакъв вид срещи, които правиме заедно? И отговора е наистина много важен за мен. Аз минах много дълъг път в спиралата на пътя, по който вървя. И когато в началото, предполагам като повечето от вас, в началото, когато открих всички тези супер специални неща, когато осъзнах колко много те истински започват да променят живота ми и работят истински за мен, аз буквално исках да ходя да крещя по улиците на хората, че съм открила нещо наистина изключително важно. Буквално исках да застана в центъра на града, да взема един голям рупор и да крещя на хората, за да мога да им помогна. И тогава минах един така не леко трънлив път, защото ходих по болници. Исках да правя библиотеки в тези болници. Всъщност бяха ми направили среща с директорите на едни от най-големите болници, където аз предлагах да доставиме книги, да направим съответно рафчета, стелажчета, на които тези книги да бъдат поставени, защото си давах сметка, че на тези места от една страна хората имат време да имат време да четат и да правят някакви полезни неща за себе си. От друга страна, точно там те имат най-голяма нужда от точното четиво, в точния момент, което да им дойде. Бях супер ентусиазиран. И навсякъде ме гледаха супер странно и ми казаха: о, ние нямаме свободна стая, която да ви предоставим, трябва да намерим и човек, който да се занимава с това. И така нататък отказваха ми, ходих по училища, казвах: нека да идват при мен преподавателите абсолютно безплатно, защото те имат огромна нужда от това да релаксират, да почиват качествено. И тогава всъщност разбрах нещо много важно. Един мой много силен урок, който аз след това продължих, разбира се, да уча във времето. Не можеш и не бива да караш някого да се променя на сила. Това нещо трябва да идва отвътре. И това е причината да съобщавам само веднъж за моите събития, семинари и ретрити, защото аз не желая да навивам никого да променя живота си. Моя живот е прекрасен и той няма нищо общо с живота ми, който е бил преди време. Онзи огромен път, който съм преминала и онази огромна разлика, която се е случила в моя живот, аз знам как работят всички тези неща, за които говоря. Аз обаче не ги пазя само за себе си. Аз с огромна радост ги споделям. Но бих искала да ги споделям единствено и само с хората, които наистина, за които това е важно, за които това представлява ценност. Отдавна се научих да не хвърлям съкровища просто ей така. И точно за това аз не желая никого да убеждавам да променя своя живот. Това убеждение трябва да идва вътре от самия човек. Той е като едно мощче, което ние минаваме заедно. По това мощче, ако единият човек се намира тук, а аз се намирам тук, трябва да минем и двамата малко път, така че да се срещнем някъде, за да може онова, за което аз говоря, да помогне истински на човека. Ако аз трябва и да навия човека, да го убедя да дойде на моето събитие, след това да му дам и техники, и начин на мислене, и вибрационна настройка към нещата от живота, след това и да го вдъхновя да практикува тези техники и настройка към живота, всъщност какво ще се получи?
аз ще съм изминала сама целия път, а този човек няма да е направил нито стъпка напред. И тогава за този човек това няма да работи. Аз ще съм изминала един път, което за мен не е проблем, защото аз го изминавам всеки ден със себе си, така или иначе. Но е много важно ние да се срещнем някъде по средата. Аз не държа всеки човек да присъства на мои събития и семинари. Но за мен е много важно хората, които са там, да дойдат, защото те са почувствали вътрешна потребност, защото нещо вътре в тях ги е потикнало. Някакво любопитство, някаква нужда, някакво желание, някакво любопитство, някакъв стремеж да променят живота си към все по-добро, ги е накарал да направят тази крачка и да изминат някаква част от пътя по мостчето. Само тогава това нещо има смисъл. Защото аз пътя по мостчето мога да го изминавам сама и го правя толкова много пъти в своя живот и виждам как нещата, за които говоря, те променят моя собствен живот и не спират да го променят. Да, живота ми наистина става все по-прекрасен и това пътя, който аз пък изминавам, е онази опитност, която след това аз мога да предам в един много-много чист, дълбок вид. И да, хората, които идват на тези семинари, знаят, че всеки човек си тръгва с всички отговори, за които е дошъл. Всеки човек намира точно това, от което има нужда в конкретния момент, дори не винаги да е задал въпрос към мен, защото аз така отговарям на всички въпроси, че те да бъдат абсолютно разбираеми за всеки един и полезни съответно за всеки един човек, който е в залата. Наистина, изключително важно е да може нашите вибрации да се срещнат, да хармонират една с друга. И това е причината, поради която всеки човек трябва да направи своята крачка, всеки човек трябва да направи онова малко нещо, което да го накара да поиска тази истинска промяна. И това е изключително важно. Когато аз търсех път, защото наистина бях провокирана от много сериозни житейски, в физически план, в житейски план проблеми. Искам да ви кажа, че аз съм правила невъзможни неща, за да мога да стигна до някаква макар и мъничка информация. Тогава на мен нямаше кой да ми отговаря на всички въпроси. Не мога да ви опиша какви неща съм правила, от какви неща съм се лишавала, колко много лишения съм претърпяла във всеки един аспект, за да мога да стигам до малките процепи светлинка, които да ми бъдат пътеводната светлина във всяка моя крачка напред. И наистина дълбочината на осъзнаване, всеки от вас, който присъства на тези живи събития, много добре знае, че с едно прочитане, с едно лайфче, с разбирането просто на нещата, за които си говорим, това като че ли не е достатъчно. Всеки път ние влизаме в едно все по-дълбоко и все по-широко ниво на осъзнаване, защото това, за което си говорим, е наука. Това е чиста наука. Тук няма никакъв вид окултизъм, тук няма никакъв вид вариации. Онова, което излъчваш от теб, е онова, което привличаш от теб и ние започваме да го хващаме във всякакви аспекти, във все по-голяма дълбочина и наистина този път, който вървим, е изключително прекрасен. Така че за всички вас, които обожавате нашите живи срещи, енергията, която завихряме, именно поради спецификата на това, че аз не навивам хората да идват на моите събития, енергията на тези семинари е изключително висока и се получава една невероятна спойка между хора, които много от тях никога не са се срещали в живота си. Та, ето това е голямата новина, която искам да кажа за всички вас. Следващото ни събитие, следващата ни среща ще бъде в края на септември. Веднага след така есенното равноденствие, един много силен период в годината, говорили сме си за него. Знаете, че нито едно събитие при нас не се случва просто ей така случайно.
В уикенда 28-29 септември отново ще бъдем заедно в Марково, в прекрасното хотелче, което буквално се превръща в наш дом за два дни. Разбира се, аз правя семинарите така, защото знам, че пътуват хора обикновено от повече от 35-40 града на България, пътуват много хора от извън страната, пътуват хора от различни точки на Европа. Направила съм го там с идеята, че тази точка е по-близо за хората от цялата страна. Аз самата пътувам от София до Пловдив, за да бъда заедно с вас на този семинар. Винаги правя събитията, доколкото е възможно, разбира се, те започват ранния следобед, така че хората, които пътуват, да имат възможност спокойно да пътуват, да не се налага да стават посред нощ или пък да идват от предната вечер. Започваме ранния следобед, завършваме на следващия ден в неделя до обяд, така че отново хората да имат възможност да се приберат спокойно там, откъдето са пристигнали. И в същото време така съм направила дизайна на семинара, че да има достатъчно големи пространства между сесиите, защото аз изсипвам огромно количество информация и тя е нужно да има време да влезе по чекмеджетата, да провокира въпроси, да възникнат въпроси. Така че, прекрасни и слънчеви хора, ето това е хубавата новина. Знам, че много от вас я очакват с нетърпение, питат ме. Непосредствено седмицата преди този семинар ще бъда в Лондон на 22 септември в събота. Ще пътувам до там, така че хората, които живеят в Лондон, също могат така да се докоснат до нашата колективна енергия и знанието, което така предаваме между нас. Много съм щастлива, че отново ще имаме възможността да бъдем заедно и ще се опитам да не правя толкова големи разстояния между семинарите, защото знам колко са важни за много от вас. Знам колко много след всеки семинар градивно се променя, качествен скок се прави в живота на човека, много осезателен. Знам колко са важни за някои от вас тези семинари. Те са важни и за мен. Аз прекрасно разбирам колко голяма стойност имат за всички нас, така че ето това е много хубавата новина. Имаме среща през септември, в края на септември, веднага след есенното равноденствие, ще бъдем отново заедно. Смятам, че с тази супер приятна новина, така ви наистина подканям да изживеете един много-много вълшебен ден. Аз след малко, буквално след минутки, потеглям пък за Пловдив, защото там ще видя едни прекрасни хора. Имаме йога и медитация практики и на всички вас желая много-много-много красив, слънчев и усмихнат ден. Една хубава мисъл в началото на деня. Има истинска сила да промени целия ход на деня. Така че вземи една хубава мисъл, усмихни сърцето, усмихни очите и почувствай, че животът е истински прекрасен. Изпращам ви много-много любов и светлина. Вълшебен ден! До скоро! Чао-чао! Ама не е ли супер новината, която ти казах? Нямам търпение!